С наша пиеса започнахме, която се казва Цвета, значи с български, на барабан Иван Андреев, Бойчо Дечев на бас, Димитър Бакърджиев саксофони, китара Ясен Василев, аз съм Калин Жечев и за нас е огромно удоволствие от доста време вече да бъдем с още един член да участва в нацията, който наистина вкара качество и красота в нашата визия. И не само. Моля да посрещнете Яна Чакалска. Тя ще говори повече от тук натам. Това е по принцип. Те се опитаха да не видят микрофона, но знаят, че без микрофон ще се оправя. Затова решиха да ми го пуснат. Добър вечер на всички.
Както разбрахте, аз съм Яна Чкалска, но това няма никакво значение, защото ние заедно сме джаз формация София и сме подготвили някои от най-любимите ни джаз стандарти. С огромно удоволствие ще подготвим такива и ваши любими. Стига да дойдете другия път и преди това да кажете, ей, това искам да почуя. Разчитайте на нас, а сега, колеги, нека да се почне. Thank you.
тя ще ги представя един по един малко по-късно, въпреки че вече ви бяха представени. Момчета. Между другото, аз съм така, за тези от вас, които не ме познават, както разбрахте, съм сравнително отскоро част в формацията. Преди това бях едно така доста по-ориентирано чадо и първите ми така първият ми досег с, да кажем, по-странен размер, нали, за моята поп-душа беше следващата песен, която се казва Take Five и е в цели 5 четвърти. Вече даже няма броя. Така естествено ми идва да работя с професионалисти. Не ме обърквай, защото сега ще объркам. И ще стане заразил. А ти на половинки ми, е, всеки си ги брои по своя начин. Аз ги бръв чифтове обувки и никога не се бърва. Още не съм се научил как да свиря на шейка на печен. Oh,
добър вечер, да знаете какво изтървате в момента, другия път трябва да сте тук, а не пред екраните, защото тук определено е по-забавно. Всичките 15 човек ще идват. Но ние се разбрахме, не е въпрос в количеството, в качеството. Вие щом сте избрали да сте тук, значи ние сме спокойни, че в крайна сметка свирим пред хора с вкус, както се казва. Митач, извинявай, че ти бутнах нотите. Окей. Oh,
беше една любовна песен за всички, които са по двойки, независимо дали сте от същи или от противоположни, по любов да има. В крайна сметка, нали, имаме конвенции някакви сега, които вас ви видях да се целуват, така че това е специален поздрав за вас. Малко сте ми в тъмното, но тя любовта се усеща. Следващата песен за всички, на които им се танцува, не се стеснявайте. Можете да го направите сега. Имаме един, който вдига ръка, значи на тебе разчита, нали? Знаеш, двама. Прекрасно, може да танцувате по двойки. Thank you.
Perfect.